Фирма UCS, водеща в разработването на системи за автоматизиране на заведения за обществено хранене, представя технологията си клиентски дисплей, инсталиране на допълнителен екран на касовите терминали в системата AirKeeper. Тази технология е едно съвременно решение, предназначено за ресторантите за бързо хранене. То се изразява в интерактивното взаимодействие с клиента в момента, когато той е на касата и прави своята поръчка. Клиентският дисплей не само дава на клиента информация за съдържанието и стойността на поръчката, но се явява и отличен маркетингов инструмент за демонстриране на реклама за новите ястия, специалните предложения, акциите, сезонните предложения. Информацията, показвана на екрана, зависи от сценария, действащ в конкретния момент от работата на касата. Сценариите се разработват въз основа на задачите на самото заведение и в зависимост от състоянието на касовия терминал на втория екран се стартират един или друг сценарий. Нека да разгледаме как работи това решение. Когато касовият терминал не работи, на клиентския дисплей тече информация «Моля за извинение, касата временно не работи» и реклама на основните ястия. След регистриране на касиера на терминала, на втория екран се появява текст «Добър ден, моля заповядайте» и тече реклама на основното ястие. При добавяне в поръчката с основно ястие, на втория екран се появява информация за добавянето и започва демонстрация на ястие от друга категория, в нашия случай десерт, палачинки с мед. Докато в поръчката не бъде добавено ястие от категория десерти, на втория екран ще продължава да тече рекламата за палачинките. След добавяне на десерта в поръчката, втория екран започва да показва реклама от категория напитки. Когато касиерът влезе в режим на плащане, на клиентския дисплей се визуализира пълното съдържание на поръчката. След като клиентът плати поръчката си и касиерът внесе сумата в системата за изчисление на рестото, на втория екран може да бъде пуснат клип, предлагащ някаква стока, която клиентът може да си избере вместо ресто. След приключване на работа с поръчката, вторият екран отново преминава в режим на изчакване, на него се появява текстът «Добър ден, моля заповядайте» и рекламата на основното ястие. Технологията на втория екран е решение за заведение за бързо хранене, чиято основна задача е клиентът да бъде обслужен бързо. Не винаги касиерът успява да предложи на клиента новостите или да го запознае с текущите маркетингови програми. Неговата задача е оперативно да обслужи потока с клиенти и да не допуска грешки при работата с поръчките. Новата технология клиентски дисплей на фирма UCS е създадена за да оказва неоценима помощ на операторите от заведенията за бързо обслужване.